Имах желание да ви запиша още много клипове. Два или три изчезнаха от TikTok, като бяха направени само като чернови, защото не ми даваше паметта да ги публикувам. Сега вече даже аз съм ги забрал какво беше. Ще да ги да намеря начин. Бях сериозен, бях отговорен, исках да го правя всичкото. Писна ми, бе. Фондер Мондер, какво беше това? Русула, гинеколог. Майка, ти знам коя си гинеколожка и... така съм ви набрал. РФ. Фалшивата Русия. От Родопите надолу. То не е от Родопите. Родопската. Дето няма нищо общо. Мариол. Дъщеря си ми обаче такива ги се реш, че си нямаш на представа. Какво ти направил баща ти, бе? И аз си ти, че само страда. 7 години само страда. А предните, като само той те гледаше, или си ги забравила всичките? Както си решиш, твое си е решението. Кажи на останалите да не се опитват да ме правят на Украина, която Русия ще размаже. Не. Нямам нищо общо с тия. Знаеш коя около теб, коя и какво е. Много добре знаеш. Или ако не знаеш, имай предвид, че си там и те хранят с корупцийка. Ай на баба, ай на мама, ела тук да те заведем, ела там да направим това. Само за да изсмукват моята енергия. Само големия рус. Не голямата Русия, големия рус. Всичките заедно. Канала, който ги похваща. Който има всичко, те блага и всичко. Не е нужно да са материални. Защото във Вселената нещата не са материални, а са енергийни. Да, аз съм хиперзвукови, аз съм с ядрото. И ти го знаеш перфектно. Ти го казват всички. Всичко ти е ясно, обаче седиш там мазно гъще. Точно както съм правил аз. Точно както съм правил аз. Моя пасивен баща. С престъпната си небрежност. Майка ми вещицата. Как не те срам, бе, ей, търт, куковен дел. Що ни мреж вече, бе? Кого пазиш? Оная прогнилата, дето преди 30 години трябваше да умре. Ма защото ти си е била накарала. Онова мал на сидото, кривородиното. Кого пазиш, бе? Мария, дето върви, иска да измучи баща си. До кога ще насмучите нас, бе? Свърши се с тая работа. Свърши се. Казах ви до края на месеца какво се случи.